и работата на щаба, на контролните органи, да улесни работата на всеки един граждан, който иска да се включи доброволно, да улесниме възможността и по-бързо да получават надеждна информация и да се ориентират към здравните заведения. Безплатно правиха това свое предложение. Работиха 10 дни с Томислав Дончев и с други колеги. Така че, кой от вас ще представи това, което сме готови днеска? Здравейте, Ивайло Филипов, информационно обслужване. Компанията имаше честта да координира и да управлява целия процес, заедно с още 5 частни български компании. Реализирали сме мобилна апликация, която е за всеки един гражданин, която е насочена проактивно гражданите да информират за текущото си здравно състояние и същевременно да има проактивна страна и от държавата в случай, че се налага. Следващото нещо е, че в рамките на около 10 дена изградихме цялата система, централен регистър, който да събира информацията и да изпраща на всички държавни органи, като от първите 48 часа реализирахме регистъра на всички карантирани лица и на всички заболели и тази информация по автоматизиран път стига до органите на МВР, които осъществяват тези функции по контрол на карантираните лица. Също така в системата са предвидени множество интеграции с личните доктори, с общините, с резиитата, с службите на МВР, включително гранична полиция, включително с пожарната, така че информацията въведена веднъж, моля, доброволците също така, за да може информация въведена веднъж да бъде моментално използвана от всяка една структура, така че да не се губи време и да се предприемат адекватни мерки. След като информацията е събрана, се прехвърля към аналитичната част. Колегите ще ви покажат. Заредени са, използва се специализиран софтуер за анализи, вътре в който този софтуер е използван също така в държавите Южна Корея, в Китай и в Италия, така че да се използват данните... Почни с Сингапур, нали, че най... Сингапур, Тайван и други държави използват подобна мобилна апликация, по която гражданите да получават информация за медицинския си статус и същевременно държавата да прави превентивни действия. След аналитичния софтуер има визуализация през географски карти, така че достатъчно информация да се публикува публично, гражданите да виждат собствения си принос и същевременно всеки ден информацията по отношение на карантирани, заболели, оздравели и смъртни случаи да бъде презентирана в интернет. Сега ще дам думата на колегата Пламен Цеков, който неговата компания разработи мобилната апликация. Една скоба, всички компании работят на символичната цена от 1 лев. Тяхният принос към проекта е символичната сума от 1 лев за всеки един. Благодаря, Пламен Цеков. Значи ни струва 3 лева. Пламен Цеков от Scale Focus. Искам също да благодаря на всички колеги, които работиха денонощно. Тестваха няколко пъти през този период мобилната апликация. Също на Link Mobility, Viva.com, A1 и Telenor, които ще разпространят това нещо, това приложение в мрежите си в момента, което той излезе на App Store-овете на Google и на Apple. В момента също Google и Apple правят верификация. Процесът не е моментален, така че очаква се неделя или понеделник то да бъде достъпно за гражданите. Накратко, какво представлява мобилното приложение и каква е неговата цел? Това е приложение, което всеки гражданин може да свали доброволно, така че да споделя своя здравен статус с Националния оперативен щаб, съответно здравните власти и той да достига до личния му лекар, така че те да могат превантивно да знаят какво се случва
във всяка една, при всеки един потребител с мобилно приложение, как се развиват при него симптомите, така че да могат да вземат отношение, ако се наложи, предварително, проактивно. Затова приложението събира такива данни, включително и геоданни, за да може Националният оперативен щаб на база също и на разработената централна система да прави анализи къде, как могат да бъдат здравно обслужени хората, особено ако те се превърнат в пациенти. И това нещо може да е много важен елемент, много скоро. Т.е. къде има легла, ако имаме човек, който се чувства зле и е между Ямбол и Сливен, в коя от двете болници да прати линейката. Даването на данни е изцяло на доброволен принцип. По този начин идеята е всички да подпомогнем с повече информация какво се случва, така че по по-добър начин да обградим болестта. Да имаме нашите информационни очи и уши и да дадем още по-добра възможност как се случват нещата. Да видим в един момент къде са зелените точки в България, така че ако трябва да се успокоим. Ще демонстрирам как работи приложението. Първо, въвеждат се лични данни. В момента са въведени лични данни. ЕГН, приложението само прави извода за години и пол. Съответно, могат да се въведат и хронични заболявания, ако има такива. Тези данни се предават в Министерството на здравеопазването. Всеки един момент, през определен период от време, потребителя може да дава симптоми, които са общо взето симптомите, публикувани и съвсем реалните симптоми, които на практика се изследват. Температура, примерно нямам температура, суха кашлица имам, трудност при дишане имам, постоянна болка няма, посиняване на устите няма, гадене няма, няма виене на свят. Съответно, подава информацията към Националния оперативен щаб. По-късно, през деня може да пусне пак такива данни. Самото приложение има също информация, допълнителна информация за коронавируса, подадена от Министерство на здравеопазването. Също потребителите могат да разберат по-подробно как работи самото приложение. Както казахме, кода и приложението е на Министерство на здравеопазването, ще бъде публикувано под името на Министерство на здравеопазването. Данните отиват в Министерство на здравеопазването. Ние, компаниите като разработчици, нямаме достъп до данните, не искаме да имаме достъп до данните, ние даряваме това, което сме направили в полза на обществото и това да преборим по по-бърз начин тази нова болест. Това е от мен. Аз на практика пуснах и данни, които можем да видим много скоро по начин, по който ги пуснах в централния регистър. Здравейте, Калин Радев, Software Group. Ние сме разработчици на централизираната система, която, както стана ясно, събира данни от множество агенции, министерства, регистри. И за тези 10 дни всъщност успяхме да създадем нещо, което, както беше наречено по-рано, е сърцето на системата, в което постъпват всички тези данни. На практика ние можем през тази система да предоставяме информация на също така всички, които имат нужда от такива. Това е централния регистър. Специално за демонстрацията данните, които виждате, са анонимизирани, не са с истински ЕГН-та. В този регистър постъпва информация от гранична полиция, от регионалните здравни инспекторати и много други източници. Целта е регистъра да може да подава автоматично след обработка или директно данни към МВР, за да могат да следят карантинираните, към личните лекари, за да могат те веднага да реагират,
на съответни ситуации, да дава възможност за въвеждане на лабораторни резултати от тестове, медицински данни и така нататък. Ако ви е интересно, ще ви покажа как, съответно, какви са възможностите. Ето, например, тук ползвам егинето, което е публично, на господин Филипов. Могат да създават различни статуси. И съответно след попълване на данни в системата, които, както виждате, бяха обновени абсолютно автоматично от ГРАО, ние можем да гледаме, да създаваме свързани лица, да видим кой е личният лекар, да попълваме медицински данни и това, което преди малко съответно видяхме, беше, че се попадават данни от мобилното приложение. Тези, които са избрани, и то е само по избор, тези, които са избрали да им се вижда локацията, данните пристигат и могат да се обработват с географските информационни системи, за които ще стане въпрос след малко. Добре. Могат да се подават многократно и това състояние се следи тук. Съответно, имаме възможност да правим анализи, както също беше споменато. Колегата от SAS Институт. Здравейте, казвам се Георги Робев, аз съм регионален менеджер на SAS Институт за България. Ние решихме да подкрепим проекта с не само аналитична платформа, но и опит и знания от държави като Китай и Италия и други такива, в това число в момента в... по-високо. Да. Прегрекнал съм за това. Решихме да споделим нашето знание в областта на разпределението, т.е. на вируса и заразяването на населението, различните посоки, в които то се развива. Тук на съответния репорт може да видите различен тип агрегирани данни, свързани с населени места, свързани с пол години, на карантинирани и на хора, които са заболяли. Точно така. Може би да отидем на анализ по области. Да, можете да видите възрастовите категории на карантинираните по съответните области. Вътре във всяка една графика, която виждате, има допълнителни данни. Имаме също така тъй наречения хитмап. Последния етап. Този хитмап е важен, за да може да се следи развитието на заболяването в период от време. Системата ще бъде допълнена и с допълнителни модули, които са свързани с тъй наречения R0 методология в статистиката за разпределение на заболеваемостта. Information theory, по който всъщност вируса се разпространява между нас, това е една много интересна тема. Имаме възможност да правим всякакъв вид прогнозни анализи за развитието на заболеваемостта. Това от мен. Въпроси? Още малко. Кой? Само още... Чакай малко. Нещо от изгасна, бе. Исках да превключа към другия екран. Значи също така да допълня, че в системата има и анализи по географски принципи с геолокиране на данните, така че да могат, както преди малко беше споменато, да се гледат съответните горещи точки, да се правят най-различни анализи по концентрации, по общини и така нататък. Могат да се правят най-различни допълнителни анализи, които да показват къде евентуално има нужда да се обърне специално внимание, така че регионалните здравни инспекторати да могат да отидат към съответната точка, да предприемат действия, каквито са необходими. Основно за карантиниране говорим в момента.
Също така може да се гледат и данните, които пристигат от мобилното приложение, които не са потвърдени, тъй като лицата могат да изпращат всякакви неща, но разчитайки на съвестността на гражданите и отчитайки статистическа грешка за тези, които все пак са решили да изпратят грешни данни, пак ще може да се правят доста добри анализи за ситуацията. Така че този регистър, централния, може да подава данни на абсолютно всички. Част от тези данни ще бъдат презентирани и за обществото, така че да можете да гледате в реално време какво се случва. И всички институции, които са интегрирани с регистъра, получават данните си, държа да спомена, изцяло защитено, тъй като всеки достъп до регистъра става само единствено с цифров сертификат, който е един от най-сигурните начини за достъп до системата. Използвам случая изключително много да благодаря на колегите, които 10 дни работиха по 20 часа на ден. Всички те бяха на доброволен принцип, само желаещи. И аз смятам, че свършиха нещо, което поне ние не сме виждали да се прави някъде. Християна Стефанова, България ОНР. Искам да попитам какво предпазва, вие сам казахте, че всякакви хора могат да пускат всякаква информация. Какво предпазва от фалшива информация и на какъв принцип ще се проверява, какъв е пътят след това, ако даден човек, да речем, каже, че има симптоми, висока температура, кашлица и е под карантина? Само държа да отбележа, че регистъра всъщност има две части. Едната е за, така да се каже, достоверната информация, която пристига от съответните РЗИ-та, гранична полиция и така нататък. И втора част, в която идват данните от мобилните приложения. Те се третират абсолютно различно. Данните от мобилните приложения, както споменахме, се ползват към момента за две неща, след това ще могат и повече. Едното е, ако все пак някой репортва симптоми, тази информация отива при личния му лекар автоматично и личния му лекар може първо да свърже с него и да верифицира каква е ситуацията, второ да има достъп до регистъра и вече да го въведе като потвърден, ако съответно той гарантира за тези данни. И втората част са чисто статистически анализи, за които не е фатално, че някой може да въведе някакви данни, които не отговарят на истината. Добър ден, Петър Нанев. Само да обясня най-голямата полза. Най-голямата полза. Особено тези, които идват от чужбина. На границата, ако си подаде данните, след 14 дни автоматично ще получи, че вече не е в карантин. И няма да ходи да доказва, че не е в карантина, ако полицаите го спрат на улицата. Това много ще облегчи граничните полицаи. Това ще ни отговори на всички въпроси, какво става с хилядите българи, които се завръщаш от чужбина. Да, има риск, нали, както имаме такъв случай, обаждат се да проверят дали съпруга, след като се върна от Италия, пази карантина. Жена му казва, ама той върнал ли се? Нали, има риск в това отношение, но това, което са направили тези момчета, е в полза на гражданите, в полза и на хората, които се занимават с тази дейност, те са доста, и просто ще облегчи тефтерите, хартиите, писаниците, администрацията. Така че, ако повторим още веднъж, че доброволно, ще почнат да се съмняват хората. То е направено, за да има улеснение за всички, защото безспорно, и видяхте, за да се разграничат, за да по-точно да отсъдят кой е прав в спора за социалната изолация между мене и, да речем, Нанев. Световната здравна организация снощи категорично каза, че не трябва да се разхлабват мерки. Аз считам, че тя е по-компетентна от мене и от някой съсед. Пример. Бих искал да чуя Мутафчийски, министъра. За нас изграждането на такава цялостно софтуерно решение, интегрирано, е от изключителна полза за Министерството на здравеопазването в неговата дейност по борбата с коронавирус.
2019. Освен това искам да кажа, че осигуряването на функционална осигуряване, т.е. връзката между отделните институции също от изключително важна цел, тъй като са обвързани РЗИ-тата, личните лекари, лабораториите, болниците, МВР, пожарната и, както споменахме, те са в непрекъсната автоматизирана връзка, информацията че е между тях. На базата на информацията, която получаваме, ние може да правим много сериозни анализи и изводи и оттам да предприемаме съответните мерки, които са необходими, за да намалим разпространението на коронавируса. При мобилното приложение и регистъра също са от изключително важно значение. Те ни дават много информация и също ни дават възможност да правим съответните анализи. Аз искам да благодаря на всички, които участваха в разработването на това софтуерно решение и съм убеден, че на базата на използването му и на практиката ние ще можем да го доразвиваме, разширяваме, така че в бъдеще да обхващаме и други сектори, които до този момент не са обхванати в него. Благодаря. От всички така изречени вече ползи, има и някои неща, които не бяха споменати, но ние имаме особен интерес и вие, и всички граждани имат интерес. Как, на какъв принцип ще бъдат разклавани мерките? Ми трябва ни достатъчно информация, за да вземем мотивирани решения. Тук може да намерим много информация, свързана с разпространението на COVID. Също така може да намерим информация и за преболедували, защото това е следващия етап от попълването на историята. И вече могат да се взимат напълно обосновани решения, научно обосновани, как могат да се разклават мерките в България. А иначе на този етап, в който се намираме, ползите са абсолютно безспорни. Всички държави, които използват подобни приложения. Това са предимно азиатски държави, които демонстрираха вече силата си в справянето с COVID-19, ползват подобни софтуерни решения. Това са отговорите, които чакат от нас българските граждани. Какво правите? Кои стъпки следвате? Следваме стъпките на най-добрите в света. Между другото, президента на Корея, моя приятел Мун, първото, което каза, че е спомогнало социалната изолация и за сравнително най-успешното справяне в Азия с тази болест, е на базата на подобна апликация. Също и колегата в Сингапур, същото и на много други места. Израел също ползва тази подобна система, само че при тях е много по-глобална и е свързана, нали, с други институции, да ги наречем. Докато при нас това е изцяло в сферата на нищо общо няма към тази информация, затова казах, че доброволно с службите или интереса ни кой къде ходи и стои. В случая в стил генерал Мутафчийски останете си вкъщи и си цъкайте на приложението, за да намирате. Няколко въпроса от пик. Може ли, господин премиер? Първият е това, само хора, които се чувстват неразположени ли трябва да реагират по този начин? Или пък може да се води статистика и за хората, които се чувстват добре? Как се подпомага това пожелание. Нещо? Пожелание. Пожелание, добре. Второ. Ако си добре, ползваш другото приложение. Ами, да видиш това. То не е зле да... Да. Интересуваш се по другите градове в България, как е ситуацията, ето излиза, виждаш. Да. Втория ми въпрос е, може би към господа IT-специалистите, защо така много бързо се справихте с тази задача? Нас подценяваш ли? Не. Сега и вие ще ме отговорите. Ние имаме и наш представител тук на информационно обслужване, на министър Желязков, на вице-премиера Дончев, така че те са реални участници в този процес. Може би отговорът е точно във ваши ръце. А защо тези хора не помогнат за създаването на дълго лелеяното електронно правителство, което ще уреди много други въпроси в страната и дали те са съгласни даже отново така? Те в момента, преди една седмица, ви срещнахме с хората, които правят електронната здравна карта, здравната карта, електронните да. Рецепти
и тъй нататък. А ние голяма част от дейността на правителството, включително и заседанията вече, е на електронни носители. Няма карти, за гражданите. Няма. Така че, вижте, от една страна, нали, страхотно бедствие ни сполетя, но от друго, помните ли колко години сме се опитвали да направим електронно обучение? Дигитално обучение. И какви ли неща не чухме по тази тема? И не го направи. Сега дойде вируса и просто толкова на всички възможни платформи, където могат хората да пишат, казват родителите, че даже и по-добро образованието, защото седейки си вкъщи, майки, бащи наблюдават, така споделят хората, дали е вярно или не, не твърдя, но наблюдават децата какво учат, как учат, че учат и резултатите са много, много оптимистични. Това е и добре, че го направихме и добре, че сработи. Представете ли си толкова време, вече 20 дена децата да научат? Нали, това... А в същото време много-много родители, които имам, включително и колегите, казват, че много добре се получава. Така че доста неща сега се правят. Ако може обслужването на гражданите да влезе към тях, ще е много добре. Много правилен ви е въпросът, тъй като информационно обслужване АД като национален системен интегратор ще бъде в основата на изграждането на електронното здравеопазване. Ние вече даже сме установили съответните връзки, контакти, работим, така че въпросът ви е точен. И последният ми въпрос е лично към вас, господин премиер. Вчера вашия съсед, както вие се изразявате, комшията, направи изявление, от което става ясно, че като прелюдия за вето го възприех аз лично. Вие направихте такова изявление. Държите ли още на думите си, че ще изведете депутатите от ГЕРБ от залата? Повече не ми се занимава с... Ема трябва да знаем какво ще стане с този закон. Има си съветници, негова работа, аз няма да го коментира. Световната здравна организация реши спора с нощи. Ясно и категорично се произнесе, че включително да социалната изолация трябва да продължи. Просто вие не гледате ли телевизия? Не гледате ли трагедиите в другите? Гледайте телевизия. Аз друг път казвам, не дейте гледа. Но сега гледайте, защото за сетен път, освен че на тези момчета им благодарих много пъти, нали, още веднъж да го направя, благодаря и на медиите. С изключение на жълти сайтове, които пишат лъжи, нали, те винаги си ги пишат, но останалите се държите изключително отговорно. И просто, когато след репортажите за България дадете ужаса в Ню Йорк, или в Италия, или в Франция, или в Германия, където... Ето, германците днеска въведоха това, което ние с Младен Маринов въведохме преди една седмица. КПП-тата. Днеска. Всички разумни хора отговориха на въпроса с маските. Те предпазват да не хвърчат слюнките. Не предпазват от вируса, а от слюнките. На какъв език да го обясниме? И вие, и днеска гледах доста репортажи, го обяснихте по възможно най-достъпния начин, за който много ви благодаря. Оттам нататък аз експеримент с хората не мога да си правя. Да, имало е там Менгеле, имало е такива доктори, които взимат 10 души, на един му изваждат окото, на другия езика, сглобяват нов човек. Има и такива. Аз не мога да кажа, вие четирите ще умрете, за да живеят тези тука. Или обратното. Това ме кара да направя съседа. Това значи да намалиме мерките. В смисъл да кажем на хората, ми излизайте. Освен това, с изключение на няколко бранша, ресторантите, които не работят за храна за вкъщи, хотелите, нали, разбираме, останалите заводи и да кажем отивайте на работа, всички масово, макар че много работят, особено в хранително вкусовата, наблюдавам ги всичките. Ето вчера бяхме в завод, където реорганизира производството си за маските и очилата. Ими, складовете са им пълни с бормашини. Всички поръчки падат. Германия не работи, Франция не работи, Холандия не работи. Така че и да им кажем, идете на работа, те няма какво да произведат. Няма какво да работят. Няма кой да им го плати. Значи, хем ще рискуваме здравето на хората, хем няма да има плюс в икономиката.
Нашата икономика е вързана с държавите. Турция не работи. Гърция не работи. Сърбия не работи. Всичко това е обвързано. И да ви кажем са, айде, идете единствено, където се напълнат ресторантите и дискотеките. И те, нали, вече ще можем да кажем, работят. На другите места просто няма този обем работа. Дори в месарската промишленост със 70% са им по-малко заявките. Защото хората, като си купуват за вкъщи, това е моето обяснение, може да не съм прав, или като се хранят вкъщи, си изяждат или толкова колкото трябва. Огромна част, и между другото, той имаше една такава кампания в ресторанти, в подобни, много храна не се изяжда, а се хвърля. И като количество, затова според мен са намалели. Нали, е модерно Ананиев, те не си изяждат цялата пържола, ръзне два пъти, нали, трябва да остана в чинията, докато вкъщи аз не си оставам нищо. И затова се харчи това, което си си купил. Добър ден, ако, да, ако позволите, насам Петър Нанев от BTV, имам няколко въпроса, те са разпределени по групи. Първи ми въпрос е към господата IT специалисти. Създадени ли са и ако да, какви бекъпи за крашове? Защото предполагам, че хората сега масово ще започнат да натоварват тази система. И как можем да предотвратим това нещо, което често, за съжаление, виждам. Едно предложение. Ако има към мене и колегите... Има към правителството, да. Да започне тогава. Айде, задай ми ги на те. Те ще останат и си говорите на вашия език. Окей. Просто към нас, за да ни освободите, те дойдат седнат тук, за да могат да ги виждат. Въпросната система, въпросът ми е към господин Ананиев и професор Мутафчийски. Лекари от лечебните заведения ще могат ли да вкарват информация? Например, идва пациент в болница, оказва се положителен с коронавирус, няма смартфон, не може да разполага с това приложение. Лекарите, които са в самите болници, ще въвеждат ли неговите данни? Въпросът ми към господин Дончев е, това приложение издържано ли е юридически, за да не завалят сега един тон съдебни искове и да го оспорват? И въпросът ми към господин Ананиев е, отчитате ли като пропуск ваш това, че електронната здравна карта не работи, защото електронната здравна карта, предполагам, днес ще да бъде от голяма полза? За електронната здравна карта и не само за нея, електронната рецепта, електронното направление и регистрите. Вие знаете, че ние започнахме една поредица от търгове по отделните модули на електронното здравеопазване. За съжаление, започна един процес на обжалване, който продължи близо година. Ето защо, преди мъничко казах, че ние прекратихме договора по взаимно съгласие, т.е. процедурата с тези, които бяха спечелили някои от модулите, но не вървяха по пътя и по техническото задание, което бяхме определили. Затова по взаимно съгласие прекратихме договора и от тук до месец ноември сме си поставили цел с голямата помощ на информационно обслужване и, разбира се, ще използваме и желанието на редица други IT фирми, които пожелаха безплатно да вложат труд, до месец ноември да бъдем готови, така че това, че се забавихме, не е от вина на Министерство на здравеопазването, а от процедурата, която е свързана с изпълнението на Закона за обществените поръчки. По отношение на това дали лекарите ще могат да влизат в системата, разбира се, че ще могат, защото ние трябва в тази система, ще трябва да се наблюдават всички, които са както в лечебното заведение и където се лекуват, така и тези, за които говорихме преди малко, мобилните приложения, които са извън лечебното заведение. Ще си искали съгласие на пациента, обаче, ако един професор Мутафчийски приема пациент, възрастен, без смартфон, трябва ли вие, професоре, да му искате съгласие, за да въведете неговия статус анамнеза в приложението? Всъщност всеки приет в болница, и сега е така, без негово съгласие, се взима неговите данни и се въвежда в регистъра, който ние изпращаме като бързо съобщение. И това е най-нормалната практика и съществува, може би, повече от 100 години за всички инфекциозни заболявания. Те се регистрират с така нареченото бързо известие към РЗИ-тата и съответно към Министерство на здравеопазването. Това нещо ни дава възможност много по-бързо да бъдат регистрирани. Разбира се, РЗИ-тата ще въвеждат тези данни, но ние ще може да ползваме тези данни. Ако този пациент, който си е въвел
доброволно личните данни и своя здравен статус, по-скоро е попълни въпросника, както и господата от IT-сферата съобщиха, че автоматично ще се изпраща имейл към личните лекари. Личният лекар ще получи известие без да е нужно да се свързва по телефона с този пациент или да се звънят по телефона. Той прочита имейла, че Драган Петкан има 38 градуса температура, суха кашлица. Аха! Значи това е човекът, който е фокус на нашето внимание в следващите дни. Изключително полезни неща ще се случват, ако проработи така наречената доброволна част на платформата. Останалата част на платформата е чисто от административен характер и тя няма доброволност там. Ние регистрираме всички случаи, регистрираме смъртните случаи, регистрираме изписаните случаи и това нещо се ползва вече в статистиката, обработката на данни, възможности за предвиждане на ресурсите, на здравните ресурси, които трябва да се използват в дадена област, примерно в Бургас става наситеност, там Министерство на здравеопазването може да вземе важни реорганизационни решения в тази насока. Това е, което мога да кажа на този етап. Само да поясня по повод въпроса. Работата с лични данни или с чувствителна информация продължава да се прави от тези, които са го правили до момента. Националният системен интегратор, МВР и РЗИ. Няма други. Няма други, няма нови. По повод мобилното приложение, участието на гражданите е доброволно. Включително те могат да изразят съгласие, дали, примерно, приложението да изпраща данни за геолокацията. Това е по тяхно желание. Само и единствено, ако те пожелаят. Няколко въпроси от мен. Димитър Стоянов, Бивол. Първо, отказва ли се тестване на контактни лица, каквито сигнали получаваме в последните няколко дни? Колко са регистрираните болни служители на МВР в Софийските РПУ-та към днешна дата? Има ли такова отказване? Това опит за поддържане на ниска статистика ли? Въпрос към министър Ананиев. Каква е спецификацията на респираторните апарати, които бяха поръчени от Китай? Има ли яснота какво точно поръчваме? И каква е спецификацията на маските? Говоря за първата обществена поръчка от 27 март. Първият въпрос има със сигурност трима служители на Министерството на вътрешните работи, които са с доказана коронавирус инфекция. И това нещо е достояние на всички вас, на всеки един от брифингите. Не са 8-10 в няколко районни управления, така ли? Не са няколко. И не са приемани в болница. Между другото и тези тримата не говорим са предмет. За диагностицирани, не за хоспитализирани. Говорим за диагностицирани, не за хоспитализирани. Диагностицирани, трима с PCR метод и те не са били хоспитализирани, защото не е налагало състоянието им хоспитализация. Даже първия, който беше от гранична полиция, разбира се, не очаквате от мен лично името му. Ни най-малко. Моля? Ни най-малко. Добре. Той вече е напълно здрав. Напълно здрав и е с изчистен вирус. Това мога да ви кажа. Отказва ли сте така тестване на лицата, които са контактни с тях? Разбира се, че има тестване. Цялата бригада, която беше на летище София, е чекирана. Абсолютно цялата. Сега за другите контактни лица, предполагам, това беше за МВР, нали така? Нашите данни са, че в няколко районни управления, няма да ги назовавам по номера, има по 8-10 човека, които са... 8-10 човека? Да. Които са с диагноза коронавирус. Я проверявам сега. Ще ми извините, обаче нямам такива данни. А пък особено за хора, които са на първа линия, от които зависи национална сигурност и да бъде заметен такъв факт, много ви моля. Това е некоректен въпрос. Може би, извинявайте, може би да уточните се как има ли друг начин извън тези тестове да се установи кой от какво е болен. Защото аз сега мога да уверя с това, че е добре. Какъв е начинът? Има ли друг достоверен начин? Оставам колегите да продължат с вас. Да, защото се отнесохме в... А, вече работи.
Имаше препоръка на Европейската комисия, гайданс на английски, за улесняване на свободното движение на работници. Вало Йоче, вестник Марица, извинявам се, не се представих. Как гледате на... На кое? Свободното движение, улеснено на сезонни работници. Явно хората им трябват сезонни работници в определени държави. И допълнение към този въпрос, някои европейски организации, УЕФА конкретно, наложиха мнение насилствено, завършвайте шампионатите, иначе може да ви накажем. Те се ядосаха на белгийците конкретно. Как гледате и на такива разпоредби? На кое да гледам, че много канти, затова не те чувам добре. Европейската комисия излезе с... Да, второто организация като УЕФА, например, нареди на националните федерации, завършвайте си футболните шампионати, иначе ще ви накажем. Няма да ви пуснем в Европа. Те бяха ядосани конкретно от Белгия, които решиха хората да си прекратят шампионата. Как гледате на такива мерки в момент, в който във Франция умират под над 1000 души? Единственото, което и с Нози сутринта си говорихме, и с професор Костов вчера, е, че най-тежко ни се отразява на нас, които обичаме футбола, че няма мачо. Но да коментирам УЕФА, те си имат свои правила, така че надявам се и Българския футболен съюз да се съобрази аз с тях. Така че нямам коментар. Знам само, че по 9 милиона паунда на ден губят в Англия от това, че няма първенство. Клубовете. Що се касае за свободното движение сезонни работници, имам едно официално изявление, че и в договора на Европейския съюз свободното придвижване на хора го има. Извън протокола, както се казва, считам, че не е честно да отидат сега да работят в Австрия, примерно, болногледачи, да получават не знам колко, отработват си ги, но като приключат договора, да дойдат, да носят заразата, защото ще дойдат от много заразено място, ще трябва да ги държиме на карантина, ще трябва да им плащаме ние. Всички останали трябва да плащат след това за тях. Честно ли? Не. Затова към този момент, даже и завчера с канцлера на Германия, като говорихме на сезонните работници, много е... В момента дори не сме в пика на болестта. Ние просто за радост България се движиме бавно и смъртните случаи, защото това, което колегата от Бил казва, да, може да не са регистрирани, може всичко да се направи, но смъртните случаи няма как се скрият. Нали, както казваме ние в полицията, има ли труп, нали, има убийство. Ако няма трупа, не мога го заведеш дори като убийство. Смъртните случаи няма как да се изкриват. А те са толкова, колкото към момента. И за съжаление, вчерашния ден, загиналите при този нисък трафик от пътно-транспортни произшествия са повече от коронавирус. Просто само катастрофират, не мога да го кажа. Така че след 2-3 седмици може би вече ще сме в ада и не виждам никакъв смисъл сега да говорим за сезонни работи. Ние още не сме стигнали най-лошо. Бавно вървиме нататък. Господин премиер, Българско национално радиопрограма Хоризонт, използвам присъствието ви, за да ви попитам призива на бизнеса от вчера. Поискаха отново оставката на министър Теменужка Петкова с съмнение за отклоняване на 45 милиона лева през поправките в Закона за енергетиката. Те настояват да им се плати и от началото на годината до месец март. Как коментирате? Първо, поправките стават Народното събрание. Не ги правите Теменужка Петкова. Второ, имаме вчера имейл от Европейската комисия, който обсъждаме. И аз затова и като ни освободите, ме чакат колегите да разгледам този казус, защото не съм спорят за едни 45 милиона. Едните казват, че им се дължат, другите не. Не мога да бъда категоричен. Така че в рамките на днешния и утрешния ден, докато понеделник дойде парламентарния ден, ние като и партия ще имаме решение, нашите депутати, какво да гласуват там. И още един въпрос.
кога България ще може да се възползва от този фонд на Европейската комисия за фирмите, които ще поставят хората си в намален работен ден, а държавата ще трябва да доплаща? Кога ще... Мислите ли в тази посока? Ще кажете. И да не се скарам аз с комисията. Няма яснота какво ще представлява това фонд. Анонсите от страна на комисията са, че за държавите, които са в най-тежко положение, могат да бъдат отпускани кредити, които да покриват разходите по схемите от типа 60 към 40. Това са анонсите към момента. Ако има подобно финансиране, ако е при изгодни условия, може да го ползваме. Ние така или иначе вече сме отделили ресурс за мярката 60 към 40. Интересът на компаниите е окуражаващ. 250 или 260 само в първите 48 часа, което покрива над 3000 работника със сигурност, но средства за това отделени има. Ако има предложение от Европейската комисия за осигуряване на заемно финансиране, към момента нямаме нужда от това. Министър Ананиев, само ще си напомня въпроса, ще ми отговорите ли за респираторните апарати и маските? Разбира се, че ще ви отговоря. Вие знаете, че има два договора с китайската държавна компания по 1 милион маски си и двата договора, като първият договор е за обикновени маски KN95, които са предназначени предимно за административните структури, които са на преден фронт. Това са, да кажем, резиите, митници, МВР и други, разбира се. Вторите са FFP2, те са вече медицински маски, които са разпределени по съответните резиите и съответните лечебни заведения. Що се отнася до респираторите, това са най-добрите респиратори, които произвеждат Китай и които се ползват не само от нашата държава, а от почти всички европейски държави. Дали може да споменете прототипа, който ще купим? Фирмата производител. В момента не мога да ви кажа, защото пред мен не е спецификацията. Казах ти да учиш китайски, ти научиш. Все пак да кажа, да отговоря и аз като българин. Две от най-високо развитите европейски държави тестваха всички облекла, които нашите заводи поръчаха, дойдоха, взеха ги, тестваха ги в техните лаборатории. Това го казвам Мутафчийски, да го знаят и Ананиев, нашите доктори на първа линия. И поръчват по 10 000 облекла, ако можем и на ден да произведем. Толкова качествено работят нашите фабрики, шивачници, такачници, за което още веднъж на тези също герои им благодаря. Две от най-развитите. Най-развитите. Така че вчерашните очила, шлемове също са пратени за сертификация, а точно такива поръчахме от Китай. Така че нашата индустрия, и мога една тайна да споделя с вас, в момента има два завода, където е подобни млади хора, добре образовани, тестват производството на респиратори в България. И ако са успешни, по същия начин ще ги пратим веднага да ги сертифицират. Нещо, което за по 5-6 месеца сертифицирането трябва, знаете, в Европа, в рамките на 3 дена беше сертифицирано. Върнаха ни отговор и казаха, прекрасно е това, което, нали, смисъл, отговаря на всички изисквания. Там знаеш, че компромиси не се правят. Което, между другото, си отдъхнах и аз. Не, че не вярвам на нашите лаборатории, но все пак ние, нали, малко сме нихилисти, българско като е, нали, не е немско, да кажеш, или австрийско. Но се оказва, че българското е на супер качество. И ако сега и очилата, и маските, и дай Боже, тези, които работят по респираторите, ще обърнем цели производства в тази посока. Българска национална телевизия, Николай Минков. Един въпрос във връзка с лекарствата. Един, който наш зрител не го подал в момента, мисля, че е интересен. За лекарствата, след като вчера стана ясно, че ние ще направим поръчките, вече сме направили, гражданите се интересуват дали могат да си закупят или как да получат хининови препарати от тези, които вие сте ги поръчали. А дали те стават за профилактика или само за болнично лечение? И вторият въпрос, много възрастни хора, тук малко сбитеви ще се
покрие. Много възрастни хора нямат и не работят с мобилно приложение. Може ли няколко профила да бъдат направени от едно мобилно приложение? Тоест в рамките баба, дядо и така нататък. Добре, благодаря. Аз благодаря да ни освободите да се занимаваме с енергетика ние. Пък колегите, заповядайте тук да отговорите на всички въпроси. Вие поискате стойте. Ако не ви обръзвам, Кутовчийски, искаш ли кабинет да ти направим, така да не ходиш до това? И на вас? Моля ви, генерал Мутафчийски, чакайте, да изясните, защото... Чакайте, зададоха въпроси. Да, именно във връзка с този въпрос питам. Непрекъснато чуваме. Тук има десетки болни. Тук има хиляди болни. Ива, молете се. Добре, моля ви само да изясним Ива, този въпрос. Ива, нека да ми отговорят на моя въпрос. Така. Първо въпроса ви за лекарствата, които бяха поръчени от Китай. Винаги сме казвали, че това е този вид лекарство се изписва по условията на наредба 10 за неразрешените продукти в, за ползване за Република България. Това, че са неразрешени, не значи, че не могат да се ползват. Те се ползват само в болнична обстановка, а не в аптечната мрежа. Например, един много познат антибиотик, само един пример ще ви дам. Доксициклин, нали всички го познавате? Да, но инжекционната му форма не е разрешена за продажба в аптеките и се изписва като по тази наредба 10 за неразрешен продукт в България. Така че въпросът ви мисля, че е изчерпан. Няма да бъде в аптеките, не може да става за профилактика. Така, втория ви въпрос какъв беше? Втория въпрос е за мобилните приложения. Дали може повече от един да бъде регистриран? За момент само един профил на един телефон може да бъде регистриран. Значи това е ограничението, тъй като е един телефонен номер. Само едно уточнение. От един телефон може да бъде изпращани данни за различния генет, т.е. в семейството, ако един има мобилен телефон, който, върху който да бъде инсталирано приложението, при промяна на егенето се изпращат данни за самото егене. Едно уточнение, тъй като моите колеги ми изпратиха информация, приложението е напълно безплатно. Коментара ми за, за символичната цена от 1 лев е, че всяка една от трите компании е разработила съответната част и тя струва 1 лев към информационно обслужване. Целият софтуер, мобилната апликация, изпращането на информация е абсолютно безплатна. Моля да го уточним това нещо. Още един детайл. Географските карти, които се използват, са с любезното предоставени от S3 България, които са представители на световния софтуер S3, които са утвърдени от Световната здравна организация. Тоест, това, което виждат, ще виждат гражданите и правителствените служби в България, са абсолютно същите технологии, които се използват в целия свят и в Световната здравна организация. Един въпрос имам аз към генерал Мутафчийски или към министър Ананиев съответно. А казахте, че всъщност, доколкото аз разбрах, ангажимент при постъпили регистрирани симптоми в това приложение ще има личният лекар, който ще получава имейл. Какво се прави обаче, ако той не реагира? Как ще се следи за това и от кого? И въпрос към хората, изготвили приложението, от кога то ще заработи или вече е в сила? Личният лекар е длъжен да реагира и тази хипотеза, ако не реагира личният лекар. Какво значи да не реагира личният лекар? Какво значи това? Ако има такива сигнали от хора? Ама как? Какво значи това личният лекар да не си върши работата? Ами имаше такива сигнали за Банско, например. Ами договор. Не знам откъде са ви сигналите. Нямаше ли такъв спор точно между вас и личните лекари от Банско, че никога се връщат пациенти? Никога не е имало спор и още ония ден го изясних, че това е ваша версия, не моя. Аз нямам спор с личните лекари. Няма хипотеза, при която личният лекар да не реагира. Казах. Личните лекари са длъжни да обръщат внимание на своите пациенти. Те имат подписан такъв договор. Да. Всъщност, господин Цеков, извинявайте. Каква е разликата между това съответния пациент да се обади на личен лекар, да каже какви му са симптомите и да се свържи с него и той е длъжен също да реагира, и това вашето приложение да се случи всички тези неща? Смисъл, вместо да се обади по телефона, може да го направи чрез приложението, така ли? Ние предоставяме възможност, улеснение за гражданите, тези, които
не си знаят и нямат запаметен телефон на личния доктор, проактивно личният доктор да им звъне, за да провери здравния им статус. Направили сме това удобство, за да може гражданите да се чувстват спокойни. Разбира се, тези, които познават и знаят телефона на личния доктор, разбира се, че могат да му се обадят. Кога ще е готово приложението, понеже да беше отговорено? В момента то е пуснато в каналите на Google и Apple. Тече процес на проверка и валидация, тъй като те също като компании проверяват всяко на приложение, особено в момента COVID-19 приложения се проверяват много зорко. Очакваме, че неделя или ранния понеделник вече ще бъде свободно за даунлодване от всеки. Като пак тук има един процес по SMS-идентификация, т.е. човек като го даунлодне, трябва да получи валидираш код по SMS. Точно в този процес трите телекома също предоставят този процес да бъде абсолютно безплатен. Т.е. ако някой се пусне фалшива новина, че тия SMS струват по един лев, да, ще е фалшива новина. Всичко в цялата интеграция на това нещо, IT бизнеса, телекомите го правим абсолютно пробално. Ако може един въпрос към IT-тата, може би аз пропуснах, ще е достъпно ли приложението за наши сънародници в чужбина? Тоест, ще може ли, ако си абонат на British Telecom или нещо подобно, да го ползваш, защото информацията за тях е доста важна, тъй като те пътуват нон-стоп. Много добър въпрос. Даже го изтествахме. Тук по-скоро за наши граждани, които с наши граждани, които са дошли от чужбина и с чуждестранни номера, влезнали в България, приложението работи. Тоест, не само с български номера. Дали могат да се използва и в чужбина? Може. Също го тествахме, тъй като имаме познати в чужбина. Но на практика, по отношение на реакцията, тя не може да се осъществи. Тоест, личния лекар нищо не може да ви помогне, ако сте в чужбина. Българските власти, националния щаб, нищо не може да ви помогнат, ако сте в чужбина. Така че, общо взето, все пак е лимитирано до сферите на България, но чуждестранни номера също работят. Въпросът ми е от преди малко, какви са гаранциите за крашовете, защото предполагам, че много хора сега ще атакуват образно казано приложението. Как се казва приложението, с каква дума да го търсим в App Store и в Google Play магазина? И към професор Мутавчийски ми е въпроса, може ли да се увеличи диапазона на така наречения субективизъм? Защото вие казахте, че ще получите отговори на въпроси, които вие като медици и експерти чакате, но как ще се намали риска от субективизма, защото не един и двама българи така се притесняват за собственото си състояние. По какъв начин ще ограничавате фалшивата информация, невярната, недостоверната информация от вярната такава? Значи, може би само държа да отбележа, че пак казвам, системата има два отделни модула, които са свързани. Единият е свързан с обработката на данните от мобилното приложение, а другия е цялата достоверна информация, която се получава по най-различни канали, които ги изборих преди малко. Много от статистиките и анализите, които се водят, са на база на достоверната информация. Тоест, данните, които се получават от мобилното приложение, се третират като такива. Тоест, това трябва да го разберете и да го разделите. Тоест, действията, които ще се случат, когато информацията пристига от РЗИ и гранична полиция или там някои от другите източници, са едни, а на база на данните от мобилното приложение, анализите и действията са съвсем различни. Относно крашовете, отново тези две системи са отделни. Ако да кажем по някаква случайност, с което не вярвам да стане, колегите ще обяснат какви мерки са взели, мобилното приложение крашне. Останалата част от системата, което е, както обяснихме, сърцето на цялата организация, която ще се ползва от административния апарат, ще продължи да работи, тъй като те не са свързани по този начин. Николай Минко, посветил нас. Само искам да ви попитам, мислили ли сте да разширите обхвата на тази система чрез внедряването и в комуникационните устройства на служителите от МВР, които са по КПП-тата, и тя да замени така наречените декларации за преминаване от една област в друга? Това коментирано ли? Тоест да намалим още повече бумащината?
Както споделих в началото, имаме интеграция с МВР и в момента служителите получават информация. Това е предложение, което вече е обсъдено с ръководството на МВР и предстои неговото въвеждане следващата седмица. Извинете, дали се разсеях, но Нане ви пита как се казва приложението. Отговорихте ли на този въпрос? Вирусейф. Вирусейф. Ви-у. Вирусейф. Хората ще имат достъп до приложението, а до този регистър, обработката, за който вие говорихте, нали, той ще, докъде ще има достъп обикновения човек без цифров сертификат по някакъв начин? До регистъра, до самия регистър, ще има достъп само държавни органи, служители на държавни органи, на Националния оперативен щаб, само единствено чрез квалифициран електронен подпис и предварителна регистрация, така че да избегнем всякакви възможности за нарушаване личните данни на всички пациенти и на всички, които са вътре в регистъра. Генерал Мутафчийски, моля ви да ми отговорите на въпрос. Всякакви групи заявяват бройки заразени. Как, на каква почва, на какво почива това нещо? Всеки може една група да застане и да каже, тук всички сме болни. Как да възприемаме истината и лъжата? Говорите от гледна точка на приложението ли? Не. А по принцип? По принцип ние се стремим да поднасяме на обществото абсолютно обективна информация, която е проверена. Например, във връзка с въпроса на колегата ви от Биво. Това, което аз поднесах, е абсолютно достоверна информация, че имаме трима доказани с PCR. Това, което ще завърши като изследване за тези 1000 бройки, нали? Тук не става въпрос за болни лица само, че. Нали? Вашия въпрос беше колко болни лица има полицията. Нали така? Въпросът ми беше колко човека са констатирани като заразени с коронавирус. И респективно, при условие, че тези хора не се тестват, няма как да ги регистрирате като болни от коронавирус. Нали така? Ако се отказва тестване, няма как да регистрирате някой като болен. Не, не сте съвсем прав. Всъщност, тестването в България става по препоръките на Световната здравна организация. Това са лица с болестни симптоми. Това са вече контактни лица на доказани, медицински персонал. И контактните лица се разделят пък на две групи. Първа контактна линия и втора контактна линия. Има цели определения какво е първа и втора контактна линия. Стремежа на органите на РЗИ е да обхванат абсолютно всички възможни контактни лица, за да имам, и особено за този критичен контингент, какъвто е медицинските кадри. По отношение на полицията, която е на първа линия в борбата, ние имаме доказани три такива случаи в МВР болница. В момента тече проучване, което е към 1000 души. 1000 теста има, 1000 души ще бъдат тествани, които ще покажат дали тези лица, че дори и безсимптомно, без никакви оплаквания, са имали среща с коронавирус и дали има изграден имунитет. Това е съвсем различно. Разбирате ли? Това е съвсем различно. Отлично ви разбирам. Само, че информацията, която стига до нас, сигналите, които се подават, е, че лица, които са първо ниво контактни, преки контакти на хора с диагноза коронавирус, са били, на тях им е било отказано да бъдат тествани. И аз за това ви задавам този въпрос. Има ли такава практика? Къде е този сигнал, за да може да отреагираме на него? Такъв сигнал имаше за Илиенци, гара Илиенци, нали така? За гара Илиенци и там резвите мерки. Не само. Няколко места са. Няколко. Ако трябва, ще ви го предам в писмен вид. Между другото, министър Ананиев, аз съм си задал въпросите от днес в писмен вид до вашето ведомство. Надявам се да получа отговор. Въпреки, че от вашия пресцентър ме пратиха да ви питам тук. Извинете, сигурно съм кръгъл идиот, но ми обяснете, как е възможно да знаеш, че някой има коронавирус без да е тестван? Защото се казва така, хора, които са болни, им се отказва да се тестват. А ти откъде знаеш, че са болни? Така.
Въпросите вече почнаха да се разводняват в тая насока. Не, не, моля ви. Моля ви. Така. Въпросът ви е безмислен. Благодаря ви.